Господ да те пази до девета рода. Все болна, все чамала, все диети пази, пък на втория ден на Коледа половината рибица от прасето оплюскала. Мислех си, като е на диета, поне туршията няма да бута. А то, га погледнах в голямата делба, тук-там плува някое камбе. Думах му на наш пройка: слушай мене, бре майка, аз да ти избера момиче, че ги познавам всичките в града и околията. Какво му не думах? Дигна си един ден дърмите, че чак от Габрово я довлече. Хората и котка си не вземат от Габрово, а той жена домъкна. Да започна да ти разправям как всеки е. Ами не ми е по характера. Не съм от тях.